своите инструменты на финансирование и други лостове с фалшивите български медии, които обслужват тяхните интереси, да не допустим никой да изкриви каузата. Докато победим, съгласни ли сте? Вярвате ли? Аз като българин, ще си позволя и като бивш единство, Защото, което ви казвам, като бивш български треньор от националните гарнитури на България, ви казвам, българските спортисти и българските треньори и българската армия, когато е била силна в вековете, главната формула е била увереност в собствените сили. Българите, вярваме и ще успеем. Ние сме уверени и ще постигнем всичко това, което го казваме. Увереност! Всички вярвайте! България! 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 Скъпи приятели, искам да кажа, че миналата седмица в неделя всички, които бяха тук, знаете, че ние прочитахме декларация, която беше отправена не само до нашите власти, имащи в президентството, Народното събрание и Министерски съвет. Тя беше отправена до президентите на всички държави, членки на Европейски съюз, всички държави, членки на Евразийски съюз, всички държави от БРИКС, също така президентите на държавите Иран, Сирия и Сърбия. В тази декларация ние отправихме нашия мощен призив за помощ, за излизане на България от НАТО. Също така, нещо много важно, ние отправихме апел за сформиране на международна организация на миролюбивите нации с цел разобличаване на престъпленията срещу човечеството, извършени от НАТО-американската военна групировка и нейното разформироване. Тази декларация нашите български медии ни отразиха. Само в една успяхме да влезем, където разказахме, след което в архив предаването беше много добре урязано. Тоест, момента, където разказахме за нашия призив, за нашата идея, беше отрязан и качен в архив без него. Но тази декларация намери много широко медийно отразяване в международното пространство. Обадиха се хора от Германия, от Сърбия, от Гърция, от Брюксел, които са чули благодарение на руските медии. Благодарение на Първия канал, те са видяли изшествието, те са чули за нашата инициатива България, зона на мира, което им е подействало като свежа глътка въздух, като надежда в тъмнината, че ние в действителност можем да отстоим тази кауза и да прогоним НАТО-американските бази от България, които превръщат родината ни в окупирана и васалска територия. В момента нашите власти имащи много бързат да узаконят всичко това, за което дойдоха англо-американските величия в кавички, знаете, три последователни, които всъщност се оказаха, че са решили да превърнат България в територия на многочислена, многонационална военна структура, в която да вземат участие нашата армия и тя да им бъде подчинена. Тоест, това е тотално заробване. Ще позволим ли това? Не, никога! Никога! Как ще позволим? Предлагам в знак... Първо, смятам, че тъй като в момента сме сформирали събранието на народа и трябва да дадем пример на всички вътре, които влизат и работят за чужди интереси, трябва да покажем, че ние работим единствено и само за България и пред тази сграда трябва да издигаме само българския национален триколор.
Това първо. И ще помоля за следващите шествия на всяко знаме, което е от чужда държава или на организация, независимо партийна или непартийна, да има до нея и българския триколор. Това е много важно, защото показваме, че България стои над всичко. И второ, бих искала отново за няколко секунди да обърнем гръб на тази сграда, за да им покажем, че ние не признаваме онова, което вършат вътре, защото те извършват престъпление срещу българския народ и България. И срещу човечеството. И срещу човечеството. Добре, добре, добре.